хубаво отбелязвате победата, отбелязвате края на една кървава драма, в Европа състоява се, се намират разни шилета да оприличават. Не използвайте такива. Как е те? Не знам какво е една. Само вие сте почнали, но не сте бил включен. Да ми говорят такива глупости, клупачи от рода на Жеко. Да, разбирам. Моля ви. Само не разбрах кой е убил в Цариград 4-5 човека. Не се чухме. Не сме ни. Искам да. Значи бяхте включен, когато сте започнали да говорите и не се разбра кой е убил 4-5 човека в Цариград. Сега, добре, ще ви го повторя. Ще ви го повторя. Ама по-бързо, моля. Значи един младеж се влюбва в девойче, обаче се намира човек, който казва: отиваш в Сталинград да убиваш. И той отива там. Уби, дали уби, не знам, но той беше убит. Кому беше убил това нещо? Сталинград, не в Цариград. Сега разбрахте ли го? Да, сега. Сега питам, вие много хубаво празнувате, отбелязвате ден на победата. Защо се намират разни шилета? Не знам защо се намират, значи при обединена и свободна Европа всеки има право на мнение, колкото и странно да е то понякога. Нека да чуем друг зрител. Ало? Ало? Слушаме ви. Имам два малки въпроса. Може. Първият е, кой е най-великият хаган на аварите? И другият, кой е също най-великият хаган на хазарите? Значи, все пак възползвайте се от госта и му задавайте въпроси по темата. Иначе аз мога да отговарям така на исторически въпроси много. И не знам кой е най-великият, защото оценката за един хаган може да бъде много различна. Успехи във войните или един цивилизационен жест. И аз ще ви кажа за аварския хаган, за Берган, мисля, че се казва, който през 583 година си установява стана край Анхиало, днес по море. А жените си, харема си, ги настанил в бургаските, днешните бургаски минерални бани, тогава наречени Акве Калиде. Както се полага на всеки варварин, преди да тръгне, той искал да ги разруши, това велико достижение на цивилизацията. Банята. Обаче жените му скокнали и казали: не дай такива прекрасни бани и тъй нататък. И нали знаете, ние мъжете отстъпваме на жените, да не ни направят после нещо лошо вечерта. И баните останали. Ето един прекрасен цивилизационен жест, който не са направили кръстоносците през 1204 година. Публична тайна, че те малко са се къпали, кръстоносците, и докъсно в Западна Европа си. Те са разрушили тези прекрасни бани, Акве Калиде и Серка. Колежката Цоне Дражева трябва да ги разкопава, защото после не са възстановени. Да, от GSM ни звъняли, настоява копчето. Ало? Ало, да. Слушаме. Обаждам се във връзка с въпросът на един от преждеговорившите ви зрители. Да. Който постави въпроса какво ние в момента празнуваме с този ден. Дали не е поробването на България от страна на Съветския съюз. И даде за пример териториалните загуби в Македония, които сме претърпели. Нали така беше? Да, така беше. Доколкото знам, след Втората световна война е имало вариант, ако попаднем в западната зона на влияние, известна част от българските територии, Южна България, да бъдат дадени на Пловдив. Да бъдат дадени земите на Гърция. Нали? Няма такова нещо. Няма такова нещо. Има точно обратно нещо. Няма такова. Аз знам, че на мирната конференция Гърция е настоявала за териториални Гърция, конфедерации. Да. Гърция е настоявала, разбира се, целите Родопи до Асеновград включително. Нали? И за Пловдив, огромни териториални репарации, финансови репарации и така нататък. Но за съжаление... тези претенции не са уважени. Не се, разбира се, но те едва ли се надявали да бъдат уважени. Тъй като има едно такова, правиш голяма оферта... На влияние, въпреки, че историята не разполага с такова време, ако... Що не помислят тези зрители, които задават нещо по този начин въпрос? Има нещо по-страшно, което този зрител можеше да бъде укорен, но аз не го направих. Беше унищожена една държава, управлявала една идеология, нацизма, която беше расистска идеология.
Тази идеология казваше, че право на съществуване имат само арийците, славяните, евреите и много други народи са само тор за немската нива. Ако нямате нищо против, ние говорим на славянски език, макар че някой ще каже нещо друго, и подлежахме да бъдем тор в немската нива. Кой знае какво ще се случи, ако хитлеристка Германия беше победила. Може. Затова... Да, точно така. Съгласен съм с вас, но въпросът. Добре, благодаря ви. Благодаря ви. Уточнихме въпроса. Нека сега да чуем другия зрител, защото давна чака. А БТК не намалява, макар че е критикувано от Европа. С най-скъпите GSM сме били в Европа. Моли такова нещо. Не като цена на апарата, като такса за минута. И ще ни накажат между другото. Да чуем другия зрител. Ало? Намалете телевизора и се обадете. Чувам себе си. Имаме ли друг зрител? Да? Грозно мълчание. Добър ден. Добър ден. Ало? Слушаме ви, говорете. Понеже намалих съвсем. Искам да изкажа възторга си от вашето предаване. Благодаря. И още по-голямия възторг от този млад мъж, който е при вас. Просто е за мене. Аз съм доста на години. Дай Боже такива да дойдат да ни управляват, за да наистина България да просъществува. Искам само, чух тук за един паметник, който трябва да се издигне. Да. Много отдавна в мен витая идеята на Слатинския редут, където беше батареята. Да. Да бъде издигнат паметник на основателя на българската държава Аспарух. И да бъде висок, колкото статуето на свободата в Америка, да може да се качат хората горе на 50 метра високо в търбуха на този или главата, ако щете на Хара Спарух, за да видят цялата Софийско поле и да това да се види от цял свят, от цяла Европа. То, Софийското поле няма какво да се види. Държава не от 1300 години, а от много повече години. Това е моето предложение. Благодаря ви. Ще отговори сега Милен Врабевски, който толкова много харесахте и му пожелахте да управлява след време някой ресор в България, не цяла България, надявам се. Може би. И аз ви пожелавам. Благодаря за признанието на първо място. Искам да подчертая, че тук има нещо по-важно и аз го споменах в словото си на българските военни гробища в Ново село. Има две неща, от които има необходимост в момента. Според мен един паметник на признателност спрямо загиналите българи мюсюлмани от Родопско-Пиренския регион, който е хубаво да издигнем на видно място там. Защото паметник на Аспарух ще има, така или иначе, и съм сигурен, че това ще бъде скоро. Този паметник следва да покаже, че ние не делим хората на религии. И че нас ако ги отделим отделно, това означава, че ги делим. Аз си спомням кореспондента, какво искаш. Не, те са загинали в рамките на една институция, българската армия. Тя не признава по вяра или по национално. Точно така, както и за Кан Крум добре казахте, че няма значение каква религия изповядва, след като човек е верен на националния идеал и се бори за просперитета на България. Трябва да бъдат с брат. И от друга страна ще споделя за пореден път една наша идея, която споменах пак в същото си слово на това място на 6 май. С Ники Младенов с вас си говорихме за участието на равин, ходжа, православен и католически свещеник на следващата заупокойна литургия, която ще направим на българско военно гробище. Там, където има погребани евреи. Където има, да, погребани войници от всички религии и етнически общности. Ето режисьора ни подсказа, той скоро е бил там, в Тутракан, гробището има колкото искаш, казва. Едно от всички вери, там наистина над 8 хиляди убити българи, румънци. Някои от битулските гробища са поредното доказателство. Сега не бива да забравяме, че офицерският състав до голяма степен е и еврейски. Да, и арменски, между другото. На Дойран има няколко десетина арменски офицери, които между другото командват най-опасните участия, те наречените застави, изнесените напред острови гнезда на съпротива пред предната позиция. Точно така и нашата признателност ще показва за пореден път отново доминиращото вече европейско мислене, че не делим хората. Чакали много зрители, добре, се оплаква, извинявай, нека да чуем зрителите. Ало? Да. Слушай. Внучка съм на архитект Велю Дебелянов. Да. Моя дядо през 17-19 година като